Госпожи и господа, вие сте с новините на канал 0. За спешна проверка на езера с токсични отпадъци, които се намират между Мандаринското езеро и морето в областта на местността Пода, настояват от Организацията за защита на българските граждани. Трупаните с години отрови може да причинят екокатастрофа, затова с проблема са се заели и общински съветници, които са входирали сигнал до община Бургас. Проблемът с токсичните езера датира от преди 1990 година, но с времето опасността от екокатастрофа се увеличава, а никой не предприема нищо. Това заявява инженер доктор Димитър Николов, който е бивш общински съветник и бивш ръководен кадър в бургаската рафинерия. И искам да ви кажа като отговорен специалист, че още десетки, 100 години акваторията на Черно море в тази област ще бъде силно замърсена. Да ни кажете също като специалист, какъв е оптималният начин да се почисти или да се премахне този басейн? Първото нещо, това трябва да се повдигне като задължение на общината, която да контролира почистването му. Въпреки че в езерата от години не се изхвърлят опасни отпадъци, това не означава, че край града ни не дреме екобомба, заяви още инженер Николов. Още десетки, 100 години акваторията на Черно море в тази област ще бъде силно замърсена. Общинският съветник Константин Бачийски е входирал миналата седмица официално писмо до община Бургас, в което сигнализира отново за проблема. От Организацията за защита на българските граждани също са приели проблема при сърце. Надяваме се, има министерства, има прокуратура главна, има върховни съдилища и така нататък, има европейски комисии, повече разчитаме на тях. Още повече нашата община като институция е много малка в сравнение с този голям екологичен проблем и в сравнение с този, който го е причинил. И затова не вярвам да успеят да се справят. Но с наша помощ ще успеем. От редакцията на канал 0 отправихме запитване и до регионалната инспекция по околната среда и водите, дали са информирани за този проблем и ако да, какви действия възнамеряват да предприемат.